Значи това тук е втората част от резорта или нещо такова. Woodstone се нарича. Вътре има басейни, фитнеси, някакви други работи. Не съм ги разгледал още. Направих вътре една тренировка. Малко. Пообходих малко от много сериозен маршрут. Направих сигурно едно 5-6 мили обиколка, защото обърках пътя, както винаги. И фанама е някакво много отвратително главоболие. И отивам, защото мамата си болно. Значи тук общо взето е навсякъде много хубаво, всичко е много красиво. Тук гледам някакво даже друго игрище. Това баскетболно или какво е пак. Навсякъде много разнообразие има. Горе-долу какво ти падне, как се казва. За работата е добре, честно казано. Доволен съм. Още не си знам програмата, защото сме нови и първата седмица ни казват или ни се обаждат по телефона в стаята, където сме. Единственият проблем където е, че цял ден сидиш прав. Първите дни беше трудно, защото краката ме боляха, иначе не е кой знае какво. Сменята на 20 минути се смениш, примерно сидиш там на едната парзалка, чакаш, казваш на хората да минават, да не минават. И така. Какво друго е? Друго интересно нещо, на всеки час или на всеки 2 часа имаме по 20 минути почивка. Това още не мога да разбера кога и що е, защото всеки път на всеки час е различно. Примерно пращат ме на обучение там при някой си човек, после при някакъв друг човек и така. Абе, интересно е, има какво да се прави. Не е лошо, само докато му свикнеш. Аз му свикнах, де, той не е кой знае какво за разбиране, защото всичко е уредено. Просто даже да си най-простият човек на света, можеш да го разбереш. Не знам, какво друго да кажа. Да бе, колегите, където работя, са страшно много хора. Доволен съм. Всичко е такова. Всичко е супер, разбираме се. Усмихват се, аз им се усмихвам. Американска му работа, какво друго да кажа. С тези дет живея, имам един от Молдова и двама от Доминиканската република. Той от Молдова не мога да го разбера, той тук говори румънски, ту руски, чат-пат развален на английски, абе просто мамата си ебало. Какво да кажа друго? Тук е нещо друго, дето не знам какво е, тук е някакъв нещо като парк ли, какво е, въобще не го знам. Имам още малко време за записване. Дали се разбираме? Разбираме се, да. Доволен съм. Те не ми прешат, аз не им преша. Готват си, правят си. Малко са, още са много, как да го кажа, деца са още, защото не знаят какво да си купуват. Купуват си примерно за 1-2 дена и се чудат после какво да правят. Отиват в магазина, па не знаят какво да си купат. Абе, детска му работа, още въобще не съм свикнали. Аз стигнах още първия ден, се оправих, ама те гледам, че зореме. Гледам, че времето на клипа ми изтича, после като ги запиша тези работи ще ги пратя. Какво друго? Не знам. Това е общо взето за сега. Пак ще пращам клипове и така.